Здравейте всички, аз съм Kingston, сега съм в каналчето на Stupid Gamers и преди около един час искам да ви споделя едно нещо. Тези Evolve Terminal ми предоставиха игричката The Culling, която сега ще видите, да не кажете, че лъжа или нещо подобно. Ето това е кода, но вие да пробвате не, аз вече съм си го потвърдил. Ето The Culling, вече 18 минути съм играл, игричката е много яка. И също така пратих за още един ключ, ако ми пратят ключа ще го направя на giveaway и така. Също така очаквайте поредица на The Culling. Много игри пратих за кодове тук, надявам се да им пратят. Ще правя много giveaway, ако им пращат вече в Evolve Terminal ключове, там кодове. И да, исках това да споделя с вас. И да, това беше. Надявам се този клип да ви е харесал и чао чао!